Те сами са разбрали, че любовта има много богато съдържание. Любовта е необходима, любовта е важна. Това означава да уважаваш другия до себе си. Да си готов да му подадеш ръка, когато усетиш, че той има нужда от нея, даже и да не ти я поиска. Много е важно да замълчат, когато другия по някакъв начин е пренапрегнат и има нужда да изрази болка или силна емоция. Много е важно да покажат търпение в общуването си за себе си и да покажат това търпение и пред децата си.
took you to the rock.